Аха! Успяхме! Файнали! Успяхме! Това е предаването, пита Юли. Здрасти, здрасти, Вики, как си? Супер! Най-после, човек. Звъннах ти, между другото, сигурно около 15 пъти, но най-после успяхме. Явно трябваше настройка да се направи за камерата и за микрофона, ми искаше разрешение, докато ги разреша, после да обърна телефона хоризонтално, аз като го обърна, той блокира. Няма проблем, няма проблем. Важното е, че сме заедно. Казвай сега, супер. Какъв е въпросът? Ами, организирахме събитие с Еми, тя се занимава, нали, с коучинг и... Двамата организирахме събитие, максимума, който, нали, като капацитет сме определили 30 човека, просто толкова души поема залата. Добре. Събитието ще бъде за непушачи, ще се казва Не спирай цигарите. Аз от 2 години насам, доколкото съм имал време, понеже помагам и на жената за отглеждането на този малкия. Здрасти! Махни на Юли. Махай му, кажи здравей. Здравей! Здрасти. Да. Да, нали, занимавам се с този проект вече от 2 години, по-малко, но случват се нещата и вече реших, че е време да направим събитие. Добре. За първи път ще излизам да говоря пред хора и понеже те възприеме така като наш ментор, който следим от 2 години насам, присъстваме на днес семинарите ти, доста неща сме научили от теб. Какво би ни посъветвал така като за първо събитие, как да... просто като съвет, как ти събра хората за първото си събитие? Добре. Тоест, въпросът по-скоро е наклонен към това как да напълните хората, как да продадете билети, защото доколкото разбирам, събитието ще е платено. Да, да. Да. Добре. Каква е цената на билетите? 19 лева сме определили като цена. 19 лева, искате да съберете 30 човека. Точно така. Какво сте направили досега? Ами, направили сме описание и мислим да пуснем такъв платен пост във Facebook, да препращаме на приятели, познати, които имаме пушачи и общо взето това. Евентуално може да се направи уебинар, но не сме го мислили като вариант. Добре. Добре, окей. Нека започнем от самото начало. Окей. Целта в момента е 30 човека. Кога е събитието? На 24 февруари, след един месец. Значи, окей, имаме един месец, целта е 30 човека, цената е 19 лева. Точно така. Окей, добре. Нещо, откъдето може да започнем, много хора започват от, така да се каже, според моето мнение, започват от грешните канали, т.е. започват от места, където самите те не са много добри. Така че, според мен, нещата трябва да започнат, както когато хвърляш камъче във вода, всъщност не започват първо най-големите кръгове, нали, които са най-мащабни, а започват първо малките кръгове, които непрекъснато да се разрастват, докато накрая обхванат цялото езеро. Така, ще ти кажа няколко стратегии и ти можеш да избереш всъщност, коя от тях най-добре ще пасне на вас. Целодневно ли ще е събитието? Моля? Целодневно ли ще е събитието? 4 часа сме замислили. Добре, 4 часа. Така, окей. Сега, първото нещо е... Първо имате доста малко време, имате един месец, но хубавото нещо е, че може да се справите. Значи, първо започваме от най-близкият ни кръг. Най-близкият ни кръг. Приятелите. Да, най-близкият кръг. Всъщност най-близкият кръг е семейство. След това се разраства в приятели, след това се разраства в познати или колеги и така, чак до непознати
хора. Първото нещо, което горещо ти препоръчвам да направиш, е повечето хора правят, промотират събития чрез директна реклама в интернет. Това нещо не работи. И мога да ти кажа какво ще стане. Буквално мога да ти кажа какво ще стане, то именно ще стане следното нещо. Билета ще ти е 19 лева, ти ще платиш на Facebook 14 лева, ще платиш 5 лева за доставка и още като сметнеш още някакви други разходи, билета на теб ще ти излезне 25 лева, а ти ще си взел от хората 19 лева и накрая като теглиш чертата, ти от цялото събитие ще си дал 250 лева, в което няма нищо лошо, обаче това нещо няма как да се превърне в бизнес, който да ти носи пари, не просто заради самите пари, а за да можеш да храниш малкия юнак, да поддържиш семейството си и най-вече да направиш следващо събитие, което ще е по-качествено събитие, с по-качествени материали, по-хубава зала и така нататък. За да може цялата тази мисия да се превърне, така да се каже, за мен мисията е като капсула, която е прикрепена към една ракета. А ракетата е самият бизнес, т.е. изкарването на пари. И истината е, че ако не изкарваме пари от това нещо, ще трябва да правим нещо друго, за да изкарваме пари, за да може да финансираме това нещо. Така ли е? Така е, всичко е до едно положение. Точно така. Каквото което да си говорим, не се ли вадят пари от това нещо? Да, то умира. Да, точно така. Именно заради това много хора не правят нещата, които обичат. Много хора не правят нещата, които обичат, защото просто не могат да ги монетизират, не могат да изкарват пари от тях. Така. Първото нещо са приятелите. Първото нещо са приятелите. Това е една стратегия. Тоест, ти във Facebook колко приятела имаш? Ми над 1200-300. Окей, над 1200-300. Тоест, от 1200-300 човека, това е първото, което те питам във Фейсбук, а на телефона колко контакта имаш? Нямам представа като брой колко са. Хубаво е да знаеш. Хубаво е да знаеш, защото това ти е най-близкия кръг. Хората в телефона са ти най-близкия кръг от хора. И ще кажа между другото и на теб и се обръщам към всички вас, всички, които искате да направите събитие или да осъществите някаква ваша цел или мечта, просто трябва да звъннете на всички хора, които имате в телефона и да ги поканите. Особено когато нещото е 19 лева, огромна част от тях просто биха дошли, за да ви подкрепят. Така, знам, че тук веднага някой ще каже, даде, ама аз не искам да правя това нещо, нали, да... За най-близките си. Да, за най-близките ми и така нататък. Е, защото повечето хора ги е... Кой срам, кой страх да започнем там. В крайна сметка това нито ще ги лъжим тия хора. Точно така. Целта е да им помогнем, а не да ги подлъжим за нещо. Повечето хора не смеят да продадат на близките си хора, защото не вярват в продукта си, не вярват в услугата си. Когато вярваш в това, което правиш, тогава най-приятното нещо е да продаваш. Много хора се страхуват да продават, защото просто не вярват в продукта си, в услугата си или нека обобща не вярват в себе си. Когато човек не вярва в себе си, е много трудно да продава, защото той има чувството, че лъжи другите, че това, което им казва, не е стойно. Така, сега. Първото нещо е с телефона или Фейсбука. Как можеш да стигнеш много бързо до тези хора? Стигаш до тези хора много бързо, когато разкажеш твоята история. Ябълко. В момента пушиш ли? Не. Окей, от колко време не пушиш? 2 години. Окей. Как спря да пушиш? В смисъл, кое те накара спреш да пушиш? Какво стана? Ами, аз... Често съм се опитвал, но да ти кажа честно, след като направих твоята програма, така някакси придобих по-голяма увереност и точно някъде около 2-3 седмици след това вече бях започнал, тогава спрях. А кое беше,
Кое беше специфично нещото, което... В кой беше точно момента, в който си каза край вече, стига толкова, аз няма да причинявам това нещо на мен, на семейство, или което ти нещо си казал? Кой беше точно този специфичен момент? Може би момента, в който повярвах повече в себе си, добих някаква увереност. Аз преди това просто не можех да си представя деня ми поне без 2-3 цигари. Просто okay. Не можех да си го представя това нещо. Невъзможно. Опитвах много пъти, никога не се получаваше. Някак си, не знам, повярвах си, почувствах се по-уверен. Нещото, с което най-бързо според мен ще привлечеш хора, е да разкажеш твоята истинска история. Обаче истинската история, не да... Много хора казват, аз трябва да им кажа, значи това, за да може да се продаде. Не. Да разкажеш твоята истинска автентична история. Кое най-много те е подразнило в цигарите, кое е нещото, което си искал да промениш твоята, ама наистина истинска история. Автентичната ти история. Ако се чудиш в какъв ред да я напишеш, можеш да провериш, имаш ли пред теб ли си химикал? Да. Добре, можеш да напишеш и за всички вас, приятели, които през това време гледате, изключително важно е, когато правите някакъв дали бизнес, дали събитие, каквото и да е, хората да знаят защо правите това. Винаги в главата на хората седи въпроса, добре бе, Ники, защо правиш това? И ти ли стана коуч, и ти ли за пари, и ти ли ще лъжеш хората? Разбираш ли, винаги отзад в главата на хората седи този въпрос, защо правиш това? И когато нашият отговор е, аз правя това, за да помогна на хората, това не е достатъчно. Това не е достатъчно. Човек е свикнал винаги да има някаква задна мисъл в главата на хората. И най-хубавото нещо е, когато ти разкажеш твоята автентична история, защо правиш това, между другото, приятели, ако се запишете в... Ако сте в имейл листата ми, първият имейл, който пращам, е защо правя това. Първият имейл, който изпращам на новозаписал се човек в моята имейл листа, е защо правя това. Това е заглавието на имейла и в този имейл всъщност е моята история. Ако влезнеш на сайта ми Мисли.бг и ако натиснеш за мен, там пише моята история и това са точно тези стратегически точки, в които аз описвам защо правя това. Ако това нещо не е описано, хората ти нямат доверие. Защото първият въпрос, който се пита човека е, защо той прави това? Дали е заради 19 лева? Ти когато обясниш на човека защо правиш това, той ще ти има много, много, много по-голямо доверие. Така че първата точка трябва да е защо правя това. Ако ти е трудно да измислиш историята, се сети кои са нещата, които супер много... Кои са нещата, които супер много те дразниха, докато пути? Което вдъхновява се? Аз най-вече го направих заради здравето си. Това ме дразни, в смисъл това, че съм зависим и това, че нещо в дългосрочен план ме довършва. Добре, добре. Доста скъпи хора от рак на белия дроб. Това е също нещо, което ме мотивира допълнително. Добре, още нещо. И финансовата част, разбира се. Добре. Да речем, че това са трите основни. Добре, окей. Най-готиното нещо е, че когато казвах кое тебе те е дразнило, ти директно се свързваш с всички пушачи, които също тях това ги дразни. Така е. Аз за това, между другото, не подбирам хора, не отговарям на въпроси сега на хора по време на този лайв, които са как да помогнем българите да се мотивират. Защо? Защото това е общ въпрос. Това е общ въпрос, който няма да донесе никаква конкретика. Този въпрос, знам, че всъщност човек, когато пита как да помогнем на българите да се мотивират, той вътрешно пита как аз да се мотивирам.
Така. Така, сега. Друга стъпка. Какво ще стане, ако започнеш да пускаш постове във Facebook, в които да описваш твоята история, кое най-много те е дразнило? Какво ще стане, ако напишеш кратка статия или просто 10 изречения? Какво ще стане според теб? Ами ще се заинтересуват хората. Значи аз това с личната история, както ти даваш пример на твоя сайт, нали, където аз съм го чел дори 2-3 пъти, нали, статията, където се, както казваш за мен. Какво стана, като прочета личната ми история? Моля? Какво стана, когато прочета историята ми? Ами, аз съм ти чел всичките статии, така че вече не помня с... Помня, че последния път, когато я четах, беше точно тогава, когато търсех идея как аз самия в моя сайт да напиша същата статия. И аз съм я написал, но в нея сега, като си говорим, се замислям, че аз всъщност в нея наблягам точно на това, за което ти говориш, не по-скоро на личната си история, отколкото на това, че искам да помогна, нали, на хората. Хората, когато някой иска да помогне на хората това нещо, ако ти искаш да ми помогнеш на мен, това значи, че от моята гледна точка ти си по-високо от мен, а аз съм по-ниско от теб. Тоест аз съм счупен, аз имам нужда от помощ, ти си някакъв по-велик от мен, ти си някакво гуру и аз имам нужда от твоята помощ. Ще така е, да. Когато ти кажеш аз искам да ти помогна, това автоматично значи, че аз съм по-малко от теб, аз съм счупен, аз съм развален. Разбрах, да. Когато ти споделиш твоята история, твоите най-големи мъки, твоите най-големи препятствия, твоите най-тъмни моменти, аз напълно се свързвам с тях. Защото и аз съм пушил цигари, и аз съм бил пушач. И когато споделя с хората, че аз всъщност съм имал огромна зависимост, която ме е карала да бъркам по кофите, защото съм си изхвърлил цигарите и съм казал, аз никога повече няма да пуша. Обаче час и половина по-късно... Час и половина по-късно... Усещаш ли в момента как се свързвам с теб? Да, да. Защо? Ти правил ли си подобно нещо? Правил съм го. Ето. То не е в кофа, ми директно на село, на сметището и съм се връщал. Да. Виждаш ли... ето тук е най-важно да запомниш следното нещо и не само тия всички зрители, всички хора, които гледате. Колкото съм по-специфичен, толкова съм по-универсален. Тоест в момента ти разказах една история за моята зависимост, как съм казвал никога повече, аз никога повече няма да пуша, за да може час и половина по-късно да бъркам в кофите, за да си търся цигарите и да напипвам някакви неща, които не искам да напипвам, обаче да не ме интересува, след което да разбера, че не ми пали запалката и да търкам какво ли не там, за да възпламеня. Тоест, там ставаш изключително креативен. Така. Така е. В такива ситуации мозъка търси отговори. Да. Или когато ти разкажа историята, че толкова съм бил зависим от цигарите, че съм изпушвал 2 кутии синьо Виктори без запалка. В смисъл, само първата цигара я запалих, след което изпуших 2 кутии синьо Виктори без запалка. Което значи, че палих цигара от цигара. Накрая показалецът на дясната ръка от средата нагоре ми беше станал чисто жълт. Така че, когато ти разказваш тези неща, колко дълбоко се свързвам с теб от 1 до 10? Еми 10, защото аз започвам да си представям как съм правил абсолютно, нали, несъщите, но подобни изпълнения. Точно така. Когато влезна в толкова голяма специфика, аз се свързвам с абсолютно всеки пушач. Защото всеки пушач е преживял това нещо. Всеки пушач се е събуждал сутринта, езика му е бил на шкурка,
не е знаел къде се намира, защото просто е... Така, когато се свържа с всеки пушач, те вече казват, окей, този човек знае за какво говори. Той е бил един от нас, той ме разбира, той знае колко е трудно, той също е бил наркоман като мен, той също знае за какво става въпрос. Когато аз се свържа по този начин с теб или с хора, които са пушили, аз изграждам това доверие. Доста по-различно, когато кажа, хора, нека ви помогна, защото това, което правите, ви убива. Този порок ще ви убие. Аз се справих, можете да го направите и вие. Аз ще ви помогна. Елате на събитието ми. 19 лева не е нищо. Това са 4 кутии цигари, така че инвестирайте тази сума. Елате, аз ще ви помогна. И те хората седат и топа ще ми помогна. Топа те. Къде бе па то, бе? Пак някакво гуру там се извади. Ей, пак пийте си ромашка кръв, бе. Пийте си ромашка кръв, бе. Ей, не напиха всички се, бе. Всички станаха колчове. Всички станаха колчове в тази държава. Така. Ти искаш, когато говориш, хората отсреща да си казват, да, аз също. Защото много хора, когато говорят, хората отсреща си казват, и какво от това? Искаш хората отсреща да си казват, да, аз също. Да, аз също съм ровил по кофите. Да, аз също съм правил пълните пути, докато съм пушил. Да, аз също. Тоест, ти се свързваш с тях. А когато им говориш за помощ и това, те казват директно, а и какво от това? Така, други начини за продажби на билети, защото според мен продажбите е едно от нещата, които най-много липсват изобщо в тази индустрия, както и в повечето от индустриите в България, като най-вече коучове, хора, които искат да правят събития, певци, художници, почти всички хора, които се занимават с мрежов маркетинг, продажбите и съм потресаващо зле. Не знам защо продължават да не се учат на това, но продажбите са изключително важни. Първо, звънкаш на всичките ти контакти. Второ, всеки ден даваш стойност в Facebook. Ако се чудиш как да напишеш своята история, можеш да си я структурираш последния начин. Моята история съм я структурирал. Човекът се казва Джоузеф Кембъл. Джоузеф Кембъл. С Джей, Джоузе, ПХ, Джоузеф Кембъл. Джоузеф Кембъл. А видеото в YouTube, което ще гледаш, е 3 минути и половина и се казва The Hero's Journey. Пътуването на героя. The Hero's Journey. В това видео той обяснява как по-голямата част от успешните филми, като Игрите на глада, Хари Потър и така нататък, са направени по една и съща структура. Т.е. през какви пътешествия преминава героя в часовникова последователност, в кръг. И по този начин ти трябва да напишеш и твоята история. По този начин съм написал моята история, защото не е случайно, че Хари Потър е бестселър. Не е случайно, че Игрите на глада са един от най-продаваните филми. Няма нищо случайно и успехът оставя следи. Въпросът е дали имаш нужното обоняние да проследиш тези следи и ти да си успешен. Когато напишеш историята си по този начин и когато започнеш да говориш историята си по този начин, хората започват да се разпознават в теб. Също както се разпознават в тези изключително касови филми. Ние всъщност ходим на кино, защото ние се разпознаваме в самите герои. Ние не ходим за да гледаме 12 годишно момче с магическа пръчица. Ние се разпознаваме в героите, в филмите и затова ходим там, за да изпитваме техните емоции. И филмите просто са истории, с които ние се разпознаваме. Когато ти разказах за историята, как съм ровил в кофите за цигари, ти за мен ли си мислеше или беше в твоя история? За себе си. Точно как се така. Виждам, направо се върнах назад с годините и точно така. Сетих как съм го направил и аз. Точно така. Тоест, аз от
аз от моята история директно те вкарах в твоя история. Така е. И това всъщност е умението да ангажираме, нашият емоционален мозък. Емоционалният мозък не може да различи историята от реалността. И най-хубавото нещо е, че когато ти разкажа за моите приключения с цигарите, ти се сещаш за твоите приключения с цигарите. Така. Сега, следващ начин – продажба на билети. Непрекъснато всеки ден в социалните мрежи пускай нещо на хората, което ще им бъде полезно за спиране на цигарите. Най-хубавото нещо може да не е твое. Ето това е най-хубавото нещо. Извинявай, че те прекъсвам. Да? Аз съм направил страница във Facebook, която също съм кръстил, нали, по същия начин не спирай цигарите. И в нея всеки ден, сутрин и вечер, публикувам по един пост, който е чисто мотивационен и такъв. В момента публикувам такива, които наблягам на настройките на ума, тъй като... Колко фена има? Моля? Колко фена има страницата? Около 350 за момента. Знаеш ли какъв е, знаеш ли Facebook, какъв е, доколко човека достига това нещо? Смисъл, доколко човека достигат постовете? Да. Ами да, отдолу излиза, нали, има такъв рич, отдолу да. Под статията. Mm-hmm. Ами, когато го публикувам, когато го споделя на моята стена, нали, през личния ми профил, около 300 човека. Преди да го споделя от личния ми профил, може би 10 пъти по-малко, около 20-30. Точно така. То е само от групата. Фейсбук ти дава при бизнес страници, групи и така нататък, ти дава около 3% рич на феновете. Тоест, аз в момента имам 75 000 фена. Да кажем, ако имаш 100 000 фена, ще достигнеш до 3 000 от тях. Ако имаш 300 фена, ще достигнеш до 10. Така че много важно да знаем тези статистики. От личната ти страница ще достигнеш до много, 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 много повече хора, както ти каза 10 пъти. Забелязах, да, това съм го забелязал. Да. Най-готиното нещо е споделяй на твоята лична страница всичко свързано с различни тактики, които ще помогнат на хората да спрат цигарите. Това също го правя, да. Колко пъти? Колко което по... Което публикувам на страницата, същото публикувам. Моля? Колко често? Ами, когато го публикувам на страницата... А да, колко често е това? Всеки ден. Всеки ден по колко пъти? Най-малко по... В смисъл, по веднъж. Два. Добре. Като гледам да е... Гледам на страницата да е по един пост сутрин, един вечер... На профила вече, когато сваря го. Вдигни го още. Както казва Мечо Пух, колкото повече, толкова... Толкова повече. Точно така. Вдигни го и споделяй неща, които наистина са полезни. Може да не са само твой непрекъснато, споделяй неща. Защото колкото повече полезна информация споделяш с хората... Полезната информация може да е във вид на някаква мотивация да спрат цигарите или някакво видео, където примерно показват, нали, как някой човек умира от рак и оставя детето си и някакви такива неща. Тоест всичко това е мотивация да спреш цигарите. И колкото повече такива неща споделяш, толкова повече ще отблъскваш хората, които така или иначе никога не искат да спрат цигарите и толкова повече ще привличаш някакви хора, които искат да направят това нещо. Хубавото нещо е, че като звъннеш на 500 или 1000 човека по телефона ти, всъщност като звъннеш още на 200 човека, ще си продадеш събитието. Знаеш кое е лошото нещо обаче? Лошото нещо е, че ние много често си поставяме много малка цел и я постигаме. Тоест, нека те попитам следния въпрос. Ако вместо 30 човека, след един месец имаш събитие за 300 човека и не си продал нито един билет, какво ще направиш? А за 30-те продал ли съм?
Не, в момента не си продал нищо. Нито един. След един месец имаш събитие за 300 човека и ако не ги напълниш тези 300 човека, всички хора, които обичаш, отиват в ада. И ще направя всичко възможно да ги продам. Да, да, кажи ми какво ще направиш. Конкретни неща ми кажи. Какво правиш? Ами, конкретни точно, не знам, ще седна, ще пиша на един лист и ще се направя една стратегия и ще се занимавам само с това представи близките си, дни, докато представи до цял си, ден, докато успея да го направя. Окей, окей, представи си човек, че аз съм дявола. Аз съм дявола. И в момента си говорим. И аз ти казвам, кажи ми три конкретни неща, с които за един месец ще продадеш 300 билета на 19 лева. И ако не ми кажеш сега три конкретни неща, това е положението. Нямаш време да пишеш, нямаш време нищо. Първото, което си мислехме, да се обадя на всичките си контакти, на всичките си приятели, познати, които пушат. Добре. Второ ще пръскам... Още звъннеш на всички по телефона, окей. Второто ще пръскам непрекъснато информация по Фейсбук, ако трябва с платени постове всеки ден. По колко пъти на ден? И... Еми минимум два. Всички, които обичаш, отиват в ада. По цял ден това ще правя. Добре, добре, окей, така ми харесваш. Ето, между другото, усети ли това състояние, в което беше, то точно при малко, когато се усмихна много, тази частичка, този момент, това така? Състояние. Ето това е. Това е тайната. В смисъл, не е тайната, не знам, може и под два дали... В смисъл, няма тайна. Идеята е да влезеш в това състояние, където... Което те пали и да действаш. Точно, точно. Така че няма значение колко грешки ще допуснеш, няма значение колко провали ще претърпиш. Идеята е, че когато си поставиш цел, която е 10 пъти по-голяма от това, което искаш да постигнеш, в случая 300 човека, ти можеш да не ги събереш. Както някой казва, може напълно да се провалиш и да събереш 130 човека. Но ще е повече от 30. Но именно по този начин всъщност аз правя моите събития. Защо? Ами защото, когато започнах, моята идея не беше, нали, ще събера някакви хора и ще видя дали ще им хареса, ще пробвам. Не, моята идея беше, аз знаех, че ще правя събития с хиляди хора. И аз знаех, че за да стане това, трябва да направя нещо, което всъщност много други хора не смеят да направят. И да, знам, че ще има много критика. Знаех, че ще има много трудности по пътя. И именно това ме мотивираше. Хората непрекъснато ме питат какво те мотивира. И мен това, което ме мотивира да правя неща, които другите не смеят да направят. Защото има една приказка, че ако поемаме рискове, Ние ще грешим много пъти. Ако поемаме рискове, ще грешим много пъти и ще живеем опасно, ще живеем на ръба и така нататък. Само че какъв е другия избор? Ако не поемаме рискове, така или иначе нищо няма да се случи и дори няма да живеем. Така че много хубаво е да разберем, че един ден ние всички ще умрем, колкото и гадно да звучи, един ден ние всички ще умрем. И когато аз, между другото, съм интервюирал и съм си говорил наживо с много хора, които са над 80 години, и всички тези хора предимно съжаляват за нещата, които не са направили. И им се иска да върнат времето назад. И аз нарочно ходих при всички тези хора, които са над 80 години, да говоря с тях. И те всички съжаляваха, че не са направили това нещо, че не са звъннали на всичките си контакти, че не са поствали по 5 поста, по 20 поста на ден във Фейсбук, че защо? Защото са могли, но така или иначе не са го направили. Така че истината за продажбите, колкото и базова да звучи, защото знам, че много хора ще кажат, ама кажи ни нещо по-така, за да стигнем до по-така нещата, трябва първо да имаме опит с базата, за да може да направим най-красивото движение или забивка на баскетбол, първо трябва да се научим да тупкаме топката.
А топката се тупка, когато звъннеш на всичките ти познати, на всичките ти приятели и кажеш, виж какво правя събитие, ще е уникално, трябва да дойдеш, 19 кинта е, ти си лут, ако не дойдеш. А това нещо ще се случи, когато наистина направиш само една продажба и това е тази продажба на себе си. Когато направиш тази продажба на себе си, ти можеш да продадеш на който и да е. Когато няма тази продажба, е много трудно да продаваш. И всъщност повечето експерти, коучове, психолози и така нататък, те всъщност не са успяли да, те не са успели да направят тази продажба. Знам, че ти си направил тази продажба в себе си, но повечето хора не успяват, защото не могат да продадат на себе си. Когато те не могат да продадат на себе си, че това, което правят, дава стойност, че е качествено, че те могат да се справят, могат да подобрят живота на другите хора. Когато не можеш да си направиш тази продажба на себе си, нормално е да не можеш да направиш продажбата на другите, защото хората не са глупави. Хората усещат кой е уверен в себе си и кой шикалкави. Хората не са глупави. Така е. Има много начини за продажба, има много начини за продажба и обаче най-ценният начин за продажба, знам, че може да звучи много базово, но най-ценният начин за продажба е когато си продал на себе си. Когато си продал на себе си, хората вярват в теб, защото ти вярваш в теб. Така че разкажи твоята автентична история. Разкажи твоята автентична история, непрекъснато поствай неща, с които показваш новия си живот, в сравнение с стария си живот. Говори за всички тези неща непрекъснато, защото именно това купуват хората. Хората купуват състояния. И когато им покажеш старото си състояние и новото си състояние, когато има огромна разлика между тях, хората купуват това състояние, защото те също искат да бъдат щастливи. Те също искат да не се тровят. Те също искат да живеят по-дълго с децата си. Така че имаш един месец. За този един месец най-готиното нещо е... Залата е за 30 човека, нали? Точно така. Продай 40 места. Продай 40 места и нека 10... Къде ще ги сложим останалите 10? Ето това е най-красивото нещо. Ето това е най-красивото нещо. Сменяме залата. Продай 40 места и нека 10 човека бъдат нагъчкани. Нека вътре е дядовата ръкавичка. И когато стане това събитие, на това събитие продай следващото си събитие. Много хора също така правят грешката. Правят едно събитие, на него не продават следващо събитие. И освен парите, парите са само един детайл. Освен парите, тези хора, които искат да продължат приключението си с теб, те нямат възможност за това нещо, защото никой не им е предложил. Така че е изключително важно на всяко събитие да се продава следващо събитие, защото просто има част от хората, може да не са всички хора, но има част от хората, които искат по-дълбоко събитие. Някой ще иска еднодневно събитие, друг ще иска лична консултация, трети ще иска просто да си поговори с теб или да вечеря с теб. Няма значение. Различните хора искат различни неща. И аз какво направих? Аз използвах това, което хората си мислят. Тоест, кажи ми няколко бързи неща, какво мисли огромна част от българите, какво мисли за семинарите. Кажи ми на глас. Че са секти. Или понци схеми, в смисъл, че е направено. Добре. За секти, понци схеми. Друго? Друго, налагане на начин на живот. Какъв? Налагане на начин на живот. Някой ти казва какво да прави. Ще ходя да това да ме учи да... Добре. Да живея. Друго, какво мислят българите? За семинарите? Да. Семинар за личностно развитие. Че са безмислени. Безмислени. Добре. И последно нещо, какво мислят българите за семинарите? Че си губиш парите само. С тях и времето. Окей. Okay. И много хора в индустрията казват, о, това е ужасно, това изобщо не е така. Тоест, ако ти мислиш всички тези неща, аз не казвам, че ти ги мислиш, но
Ти ако си от хората, които мислят тези неща, и аз ти казвам, Ники, това изобщо не е така. Ти не знаеш колко е хубаво, ти не знаеш колко е ценно, ти не знаеш колко хубави неща разказва този човек, бла-бла-бла. Ти винаги ще си, абе, ти ли ще ми обясняваш на мене, ей, ей, такива като тебе под път и над път, бе. Коуч ми бил нашия, коуч. Така, когато се опитваш да убедиш някой човек в нещо, което вече този човек е обучен, той е програмиран да мисли по определен начин. И ние може да направим две неща. Или да се опитваме да го разубедим, което е най-безумното нещо, което може да направиш. Това е все едно да убедиш някой човек, който цял живот яде сурово месо, че месото е вредно. И да му така кажеш, не яш месо, ти грешиш. Аз ще ти помогна. Яш марула. Марулата е хубава. Искаш ли да станеш марула? Яш марула. Това е много полезно за теб. Така. Вместо да правим това, какво направих аз? След като хората мислят всички тези неща за семинарите, еми аз се позиционирах по съвсем различен начин. Не семинар. Да. Не семинарът, между другото евала на Стенли, на Стилян Запорожанов, той измисли името. Но не семинарът и това задава три въпроси в главата на хората. Кой е тоя? Кво е па това? И това са буквално това са им думите. То па кой е? Кво е това? И това някаква гавра ли? За какво става въпрос? Кво става? Така, когато човек си зададе тези три въпроса, това е най-гениалното нещо на света. Защото по този начин аз съм привлекал вниманието на хората. След което аз казвам, напълно ви разбирам, че ви е писнало от безумно скучните семинари. Напълно ви разбирам, че най-тъпото нещо е човек, който е с 50 кг отгоре над нормата, ви говори как да живеете здравословно. Напълно ви разбирам, че човек без пукната пара в джоба ви обяснява как може да сте финансово независими, при положение, че не може да свърже двата края. Напълно ви разбирам и именно тези неща ме бесяват брутално, защото излизат някакви хора и лъжат хората в очите. И тогава какво си казват хората? Факт, нали? И какво си казват хората? Аха, той е различен. Защо? Защото аз просто споделям какво ме вбесява. И мен това наистина ме вбесява. И по този начин аз се позиционирам по тотално различен начин. Защото мен наистина ме дразнат тези неща. Аз това не си го измислям само за фалшиво позициониране. Мен наистина ме дразнат. Тоест, аз съм супер специфичен и когато съм специфичен, ровенето по кофите с цигарите, аз съм супер универсален. И по този начин, именно по този начин, всъщност само за няколко месеца започнах да правя събития с хиляди хора. Не защото имам, нали, много яката прическа, а защото като моята. Защото просто знам, че за да повлияеш на един човек, ти вече трябва да разбереш какво му влияе. Така че, кажи ми по какъв начин мисли един пушач. Смисъл за кое? За цигарите и за спирането на цигарите. Какво мисли един пушач? Че не може. Добре. Повечето мислят, че не могат. Добре. Нямат вера в себе си. Да, и какво става, когато аз мисля, че не мога да ги спра и ти ми се появиш и ми кажеш, ми всъщност можеш? Ами вдъхвам надежда и вяра. Или ми противоречиш? Е, ако седнем да спорим, може да ти противореча. Да, защото аз ако мисля, че не мога, най-вероятно съм прав, нали? Така е. Както аз бях прав за себе си. Точно така, точно така. Какво мислят друго пушачите за спирането на цигарите? Ми, че... Лесно ли е? Има много пушачи, които си мислят, че не е кой знае колко вредно, успокояват се, че другите пушат и си продължават да си пушат. Добре. Лесно ли е или е трудно спирането на цигарите според един пушач? Според един пушач, да. Трудно е. Тоест, представи си, че аз съм пушач, който си мисли, че спирането на цигарите е супер трудно.
Също така, си мисля, че то пък не е чак толкова вредно. Все пак има хора, които са на хероин, нали? Аз просто пуша цигари. Да. Да. И също така, кое беше първото нещо, което каза, че мислят пушачите? Че не могат да ги... Че да, не че не мога да ги спра. Да. Представи си, че аз си мисля, че не мога да ги спра, че не е толкова вредно и че спирането би било супер трудно. И нещо друго, което си мислят пушачите, примерно, е какво, че примерно цигарите ги успокояват. Окей, представи си, че аз си мисля тези четири неща. Искам да говориш така, че да се свържеш с мен. Че аз да си помисля, аха, да, този човек ме разбира. Да, и аз мисля така. Говори ми по този начин. Окей, ми добре, искам да те питам, ти има ли си някакви тежки моменти в твоя живот и кое, ако си готов да го споделиш, нали, сега в лайфа, кое е най-тежкият ти живот, най-тежкият момент, който си преживявал в живота си? Първия, за който се сещаш, може да не е най-тежкият, най-страшният момент, труден в живота си, който си преминал през него. Моят най-страшен момент дори беше... Дори да не е момент, да е цял период, да кажем, може. Моят най-страшен момент беше, когато баща ми катастрофира и един месец беше в кома. Окей, ами добре, сравни го това с отказване на цигари. Как би ги... Ако примерно това е 10, от 1 до 10, комата, периода с комата на баща ти, отказването на цигарите... Според теб, докосва ли се и можеш ли да го сравниш с този момент? Ми не, аз представата, не ти за, представата ти за отказване от цигари. Ми не, аз не мисля, че мога да ги спра цигарите. Мислиш, че не можеш да ги спреш? Еми да, как ще ги спра? Аз пуша от 15 години. И мислиш, че това да откажеш цигарите е много по-страшно от това да... Ти изкараш един такъв момент, през който не, бе, то не е баща страшно. Ти аз е просто, аз просто не мога да ги спра, защото то реално не е чак толкова вредно това. И то, нали... Така, окей, спираме. Така, сега. Представи си, че ти имаш тези вярвания. Тоест, кое е първото вярване? Че не можеш да ги спреш. Че не можеш. Да, второто вярване е, че не са толкова вредни. Трето вярване, че те успокояват. И четвърто вярване, какво беше? И аз вече го забравих. Окей, да кажем, четвъртото ти го беше измислил. Да кажем, че това са твоите вярвания. Така. Нека пробваме следния вариант. Това са твоите вярвания. Така. Ай, че пушиш там от много години, няма значение. Всички тези вярвания ти ги имаш. Тези ограничаващи вярвания ги имаш. Какво ще стане, ако ти кажа... А, Ники, братле, не знам за тебе, ама аз бях не пушач, аз бях брутален наркоман в продължение на 15 години. В продължение на 15 години пуших по две кутии синьо Виктори на ден. Не знам дали си пушил синьо Виктори, обаче пушил голяма съм. Класика. Да, като най-силното беше, когато в най-така абстинентните ми моменти пуших червено Лъки Страйк. Класика, нали? Езикът ти е на РНД, знаеш какво е. Човек, аз бях абсолютно сигурен, че аз няма как да спра цигарите и затова не ги спирах, защото си мислих, че те изобщо не ми вредят толкова. И така си живях 15 години, павках си и ми беше много хубаво, братле. Бяхме си в такава компания, правихме си подводници и така нататък, буквално в някакви пропаднали кръчми. И беше много хубаво. Какви ли не неща не съм правил за цигарите? Бягал съм 8 км до най-близкото село да си купувам цигари. Ровил съм по кофите. И какви ли не неща? И нон-стоп си казвах, че спирането на цигари е тотално невъзможно и за какво да ги спирам, защото те реално... Ми, те не са толкова вредни, човек. Сега като се замислиш, някакви хора са на херца или пият по едно кило ракия на вечер, така че какво толкова ми пречат цигарите? Също така с тях се социализирах, срещах се с други хора, нали, различни неща си говорим докато пушим цигари, нали, отколкото като седим и тъпеем, нали, все пак се свързвам с хората и така нататък. И това, което се случи,
обаче тотално, тотално, тотално ме промени. Един ден, когато се събудих, всъщност, колко от 1 до 10 ти приковах вниманието, какво се е случило, когато се събудих? 8. Перфектно. Преди това казвах ли ти изобщо какво да правиш? Аз просто ти разказвах някакви неща за себе си. Така. С колко от тях се свърза? С малко или с много? Кога? За кое? Докато ти разказвах историите за мен, как съм пушил и колко ми е било тегаво, ако имаш вярвания, че цигарите не могат да се спрат и така, аз просто казвах това, което ще вярва човек с тези ограничаващи вярвания. И в момента ти не пушач, но за всеки пушач, който има тези ограничаващи вярвания, че няма смисъл да ги спира, че така нататък, аз всъщност с моята история, аз се свързвам с неговата история. И той непрекъснато си казва, да, аз също, да, аз също мисля така, да, аз също мисля така. И е, както аз сега докато говореше, да, пак да. Си представям как аз съм правил същите неща. И точно така, точно така. И това, когато го говоря на човек, който в момента пуши, всъщност си го представи, че това е един влак, който е спрял. И този влак, всеки път, когато ти си кажеш на ум, да, да, и аз правя това, да, да, те реално не са вредни толкова. Да, да, всъщност е много трудно да се откажат. А, да, да, всъщност то няма как да се откажат. Да, да, и аз пуша от 15 години. Всеки път, когато той каже това, този влак тръгва с 5 км в час, 15 км в час, 50 км в час. И изведнъж този влак се движи с 100 км в час. И неговото гориво е да, аз също, да, аз също, да, аз също, да, аз също. И в един момент този влак се движи с 100 км в час. И този влак не може да направи обратен завой, защото той се движи с 100. И в един момент, когато си задвижил в човека този влак с 100, тогава можеш да му кажеш ти каква промяна си направил и как живееш нов живот и колко малумен си бил, което насочва фокуса към самия мен, към самия човек, който разказва историята, че аз съм тапака, не си ти тапака, аз съм направил глупост, ти не правиш глупости, аз правя глупости, но в твоята глава ти изживяваш историята през твоите очи. Така че на подсъзнателно ниво, ти директно се свързваш с човека, разказвайки твоите грешки, твоята конкретна история. И най-готиното нещо е, че ти тогава не се явяваш като спасителят, който идва да му помага, а ти просто разказваш за твоите несполуки, твоите тъпоти. Това нещо те прави човечен и това нещо всъщност ще продаде билети за събитието ти, защото ти по този начин му даваш стойност, без да си коуч, без да си гуру или каквото и да е. Ти просто споделяш твоят опит, защото ти не си експерт, както и аз не съм експерт. Аз съм просто човек, който споделя своя опит, за който е полезно, пък за който е полезно да го вземе. За който не е полезно да не го вземе. И най-силното нещо на човека е автентичността. А голяма част от експертите се правят на хора, които не са. Така че, ако в момента застана в къщи и пориза и ти обяснявам някакви неща, определено това няма да е много автентично. Защото аз в къщи не се разкарвам с костюм. Е, ти никъде не се разкарваш с костюм. Така, окей. Okay. Има няколко места, на които ходя с костюм. Така че, замисли се над всички тези неща и започни още от утре сутринта, понеделник, да продаваш. В смисъл, билетите си 19 лева, 30 човека, направи си предизвикателство да ги продадеш до края на седмицата и в края на седмицата, в петък, просто кажи на всички, че събитието е разпродадено. Това са 30 човека, а доколкото разбрах, сте двама човека, които ще го водите, нали така? Да, така е, да. Всеки от вас трябва да проведе 15 билета, имате 5 дни. Това са 3 билета на ден, бе, човек. Това е смешно. Мисля, това са 3 билета на ден по 20 лева.
Просто виж се с хора, чуй се с хора и ги убеди, че трябва да дойдат. Също така им кажи, че ако не им хареса събитието, на края на събитието ще им върнеш парите. Да, това го мислям също като вариант. Да, не го обмисли, просто го направи. Просто да. Го направи. Също така им кажи да си доведат, също така им кажи да си доведат приятел, който пуши. И горещо те съветвам да направиш нещо, което супер много ще ги изненада. Като, например, открий събитието с цигара в уста. Добре. Благодаря за идеята. Желая ти успешно... Запалена или... запалена или не запалена? Това вече зависи как искаш да се позиционираш. Като, като човек, който наистина помага на хората или като измамник. Желая ти прекрасна вечер. Желая ти прекрасна вечер, приятелю. И аз благодаря ти за... събитието. Тази седмица трябва да проведеш абсолютно всички места. Тази седмица. Мисъл, тази седмица. 30 човека, смисъл, няма смисъл да го мислиш. Няма смисъл да правиш вебинари или така нататък. Просто се виж на живо с 30 човека, продай на 15 от тях, това е 19 лева. И им кажи просто да дойдат на събитието и ти имат доверие. Благодаря ти. Ники, много хубав вечер. Чао от мене. Мерси на тебе, успех. Чао, чао. Здравейте, приятели, отново. Искам да направя един бърз анализ на това, което, на това, което си говорихме с Ники. Надявам се, че всеки от вас си е взел някаква част от това видео. Защо? Защото то не е само за продажба на билетите. Говорихме на доста различни теми. Гмурнахме се така на доста различни места. И надявам се, че ще приложите някои от нещата в вашия бизнес или в вашето начинание, с което се занимавате. Не забравяйте, че най-важното нещо при продажбата е да направите... Трябва да направим само една продажба. Продажбата на себе си. И ако може да продадем на себе си, ние може да продадем на всеки един човек. Огромният проблем, че повечето хора не могат да продадат на себе си. Те не вярват, че могат да правят събития или да... Къде е книгата ми? Или да станат автори. Да се самоиздадат, да станат автори и да направят пари от това нещо. Много хора в България вярват, че от книги всъщност не се правят пари. И всъщност от книги се правят супер много пари, ако можеш да продаваш. А ти можеш да продаваш, ако си направил тази една продажба, която е да продадеш на себе си. И тук много хора се бъркат, защото си мислят, че тази продажба се случва веднъж и се слага отметката за винаги. Ами всъщност това изобщо не е така. Аз всеки ден продавам на себе си. Аз всеки ден продавам на себе си идеята, че искам хората да се развиват, че аз съм човек, който вдига хората. Аз всеки Божи ден, това, което мисля, че беше Невена, ме питаше какви са моите ритуали, аз всеки ден продавам моята мисия на себе си. Защото ако не продаваш всеки ден твоята мисия на себе си, някой друг ще продаде неговите възгледи на теб или неговата мисия. Тоест, когато се срещнат двама човека, примерно да кажем, аз искам да направя събитие. И мисля, че това, както Ники, да кажем, искам да направя събитие за пушачи. И да кажем, ти си срещу мен и ти си пушач. И аз, ако не ти продам идеята или в случая билетът, ти да дойдеш на това събитие, аз ако не мога да ти продам идеята, ти да дойдеш на това събитие, това значи само едно. Това значи, че ти си ми продал твоите ограничаващи вярвания. Че не може да спрат цигарите, че е много трудно, че те не са толкова вредни или всички тези ограничаващи вярвания.
Тоест, в тази интеракция между тези двама човека, ако аз не съм ти продал да дойдеш на това събитие или да спреш цигарите, което мисля, че е ултиматната цел на събитието на Ники, то тогава ти всъщност си ми продал твоето ограничаващо вярване. А има само един начин ти да ми продадеш твоето ограничаващо вярване. И то е аз да избера да го купя. Така че замислете се, приятели, колко често купуваме ограничаващите вярвания на хората около нас. Колко често купуваме неща, които буквално другите хора ни пробутват. Аз не мога да се справя, не вярвам в себе си, в България не се получават нещата, от книги не се изкарват пари, бла, бла, бла. Не могат да се правят събития с хиляди хора. Еми всъщност могат. Еми всъщност в България се изкарват пари, не само от книги, изкарват се пари от много неща. Стига да знаеш как. Или стига да си продал на себе си идеята, че можеш да го направиш. Стига да вярваш дълбоко в себе си, че можеш да се справиш. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако ви е било полезно, споделете го с приятелите си, защото според мен е много важно да предаваме информацията, да предаваме знанията и най-вече да предаваме нашият опит. Темата за продажбите е тема, която изключително много ми е на сърцето, защото виждам как непрекъснато изключително кадърни хора страдат супер много, защото не знаят как да продават. Хората всъщност не знаят как да продават себе си, не знаят как да продават своите продукти, своите услуги. И когато не знаем да правим това, на нас ни се налага да работим за някой, който не харесваме толкова, да правим неща, които не обичаме да правим. Защо? Защото всъщност не може да продадем себе си. Не може да продадем нашия продукт, услуга, нашата идея. И много хора казват, аз не продавам нищо. Ами всъщност всеки един от нас продава. Ти продаваш идеята детето ти да се огледа, когато пресича улицата. Ти продаваш своя продукт, услуга, събитие или каквото и да е друго. Когато имаш някаква мисия, е много важно да изложиш една ракета, носител, което е бизнесът, който да изстреля тази мисия и да се развиваш експоненциално. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Между другото, ако се интересувате от продажби, първият ми уркшоп може да го видите на сайта ми misli.bg за продажби е на 9 и има останали вече по-малко от 10 места. Мисля, че до няколко дни всички места ще бъдат запълнени, така че на 9 е първият ми уркшоп за продажби. Може да заповядате на него. Уркшопа е 3-дневен. За всички хора, които си казват, аз нямам време за такива неща, чудесно, това е прекрасно. Уркшопа е 3-дневен и ще влезнем много в дълбочина. 3 дни как да продаваме своите продукти, услуги, как да продаваме себе си и ще имам много примери с истински предприемачи, истински собственици на бизнес и обикновени хора. С всякакви хора ще имаме интеракция, ще имаме възможност да поговорим и да видим какви са нашите ограничаващи вярвания да продаваме и защо не го правим по начинът, по който нашия продукт, услуга или нашата мечта заслужава да бъде продадена. Защото нашият глас трябва да стигне до хората. Всеки един от нас е уникален, всеки един от нас има послание. И е въпрос на маркетинг и продажби това послание да стигне до колкото се може повече хора. Тези от вас, които ще идват на уркшопа за продажби на 9, очаквам ви с нетърпение, защото сме ви подготвили 3 невероятни дни. Тези от вас, които все още не са взели своите места, можете да заповядате на сайта ми misli.bg. Ще намерите всичките ми събития до края на годината или по-скоро тези, от които вече са останали места. Надявам се, че това видео ви е било супер полезно, приятели. Напишете ми, моля ви, в коментарите, кое е нещото, което е било най-ценно за вас. Дайте ми обратна връзка, дали този формат ви харесва, кое ви харесва, кое не ви харесва, кое може да се подобри. И ще се радвам да споделите това видео, просто за да предадете натам. Обичам ви. И хубава вечер, защото аз си лягам. Чао от мен. Хубава вечер.